Върнах се. Знаете ли какъв фейл стана? Почвам да играя, почвам да снимам клип и телефона ми се изключва. Изписам ми, телефонът е прегрял и ще се включи след 5 минути. Направо хора поорях. Тък му пуснах фурната за начало и ми се изключи телефона. Чай, не може ли да видим всъщност как ми е бил? Че това е. Да, ето 0,3 е бил. Да, сега ще изгледаме как ми е бил. Даже не знам фурна дали съм сложил. Мисля, че тръгвах да я сложа. Сложих я и дотам беше. Май. Или пуснах нещо друго. Да, и тук беше. И така. Това маняк ме е разбил. Просто направо се кефа. Чайте на две ще го направим и така. То само от една атака ме е победил. Да. И така съм паднал хора. Много тъпо. Много направо. Гадно ми стана. Можехме да го победим това. Но не успяхме. Но поне направихме 5 победи. 5. Много са нервен начин. Можехме да вземем тия 15 фурни, да отворим целия пълен чест. Както ще да е. 35 джима. И така, нека го отворим. Сега знаете ли коме ме е тъпо, значи... Даже и нищо хубаво няма. Миррор. Коме е този миррор? Дайте ми легендари! Нямам едно тъпо легендари, значи... Вижте хора, нямам легендари. Пак съм 8 арена, имам всички епици. Имам хора, мога да ви кажа, че имам абсолютно всички карти, без нито един епик. И без батовите, които не са излезнали все още, нали. Няма как да ги имам. Това не знам всъщност какво ще е, карта ли, не знам. Абсолютно всяка една карта имам. Но тъпите батове, само тях нямам. И нито една легендарка. Да се надяваме, че ще ми се падне легендарка. Или от Giant Chest, или от Super Magical, или от Magical. Право, ако не ми се падне, тогава не знам хора. Добре хора, това беше всичко от мен, това бяха на 3 части. Абонирайте се, ако ви е харесал този клип. Натиснете палец и щупете палеца от натискане. До скоро. Ще има още много такива срещи. Аз, Камикадзето 98, някой път ще снима самичък, аз ще снима самичък, както в случая сега. Някой път ще снимаме двамата, не знам хора. И така, до скоро.